Еми да. Фактура пак че пише. Какви пари си ми Да, дал, бе? пак пари иска, виждаш, баси келеше, брат. Моите, дете. Не знам, ама... Карат за Брат. цените, вика, че... Такова Моторът много законен ли, скъпо. брат? Ей ти го шефа, брат. Опачи се на шефа, брат. Не, брат, сега ще ти кажа какво направи, брат. Дойде първия път, шеф на механици, дойде първи път, Ти каза, напише ли? мотора струва 14 Как км, сказаш? 200 и неко Така, брат. След това, брат, спирам. Изчакай малко. Файл сме. аз ли? Добре. Пушек на гумите, какъв искаш, розов? Чуваш? Добре. Брат, като цяло той дойде първия път и аз казвам, искам да направим фултуник на мотора. Той ми вика, Ей така, 230 светло аз розово. викам, няма как, Ей, защото така. целият мотор струва Ай. 15 к. След Ай, това бе, ми брат, казва, чай. аз го питах, Добре. колко струва, брат, един цвят Ти и да говориш с него. едни джанти. И той ми каза 10 к. Написа там 11 к, брат. Аз я платих, брат. След това, като я платих, върнах се, брат, и той ми каза за фул тунинг пак някаква 200 и некока, брат. И след това той вече... И аз се скарах с него, брат, защото няма как да ми взима толкова пари. Това е, брат, като цяло той... Чуй ме, мотора, щом струва 15 к, брат, аз играх в няколко градове и парите струва, ако струва примерно 10 к мотора, той се плаща на половината цена фул тунинг, брат. Разбираш ли? А той ми взе, брат, 30 к, буквално ми взе 30 к за един фул тунинг. Да, еламе им кой мотор. Добре, при 15 к, 10 к, той Аз два пъти аз написа съм по 11,500, брат. Аз съм старши инспектор Данил. Бих искал да ми тунинговаш undercover мотора. Покажи твоя, бе, брат, да го види. Ни- Той е моя, а другия на приятелчето, брат. Извикам комисар да потвърди. Това ми е мотора. Искаш ли да го видиш? Даже приятелчето му каза му фул тунинг да сложи пушек, всичко. Той не е служил, брат. И два пъти плаща момчето, брат, за втора фактура. За пушека. Кой е важен номер, бе? Да ти кажа. Какъв документ? 307 съм. Баджев, мама. Мога Те как са не са ли на 4 часа? Кое? Не, Той колко фактури ти е писал? Не ми написа две, брат. Моята По теза, принцип, аз имам една стара, но по принцип две ми написа. Едната беше, ако не се лъжа, 11 000, другата беше 11 500, брат. 11,500. Да. Ето виж анимацията. Дай. Няма Какво кара искаш? този да внимава. Така, виж сега, Внимай малко. колко пари ти е написал? Чакайте. Две фактури, брат. Първата аз го питах, брат, колко пари. Той не знае цените, брат. И се сърди човек. Поне не ми казва, примерно. Плати ли? Плати ги, да, брат. И двете. Отключи мотора. Чай, брат. Секунд. Да. Плати ли си фактурата? Плати ли си фактурата? Той. Да. Написа. И за колко пари платиш? Значи... Брат, първо искат фултуник, ти ми каза 200 и няколко Аз кана. ми казал фултуник, аз записвам всичко, брат. Не дай така, бе, брат, аз казах, че мотора е 15 к, бе. Ти колко Което- фактура му написа? Да е бамо. Кажа даже. Разбирам. Чек. Добре. Добре, Димек, А колко струва един Може ли да викаш, брат? един цвят и едни джанти, колко струват за този мотор? Хайде се приема. Колко струват? Ще ти казвам колко механик. фактури съм му написал. Да е бамо,